Дуду с пас към Азир Суа, той хубаво сви топката с идеята да комбинира с някои своите съотборници около точката за Дуспа. Центриране сега, удар на Ренан и спасяване на Густаво Босато, който при повторната си намеса успя да спаси корнера. Като остана в пределите на игрището. Красив момент от двубоя. Марселино Карясто се намеси до толкова, доколкото да заложи топката за Ренан. Неговия удар не до... Тук е Липо на скорост. Ще стигне пръв до топката. Затворено мело от Виктор Попов. И след това Даниел Димов. С важна намеса за домакините. Тогава тима на Илян Илиев беше много-много близо до това да запише поражение. Спаси се в добавеното време за крайното 1-1. И тогава самия Илян Илиев, между другото, беше много разочарован от показаното от неговия тим. Удар на Джейсън Лукиво, който предизвика намесата на Пламен Илиев. Съвсем рутинна намеса от опитния страж. В случая, макар и паса в предни позиции да не сполучи. Илян Илиев с удар. Още едно точно изпълнение. Топка обаче е тотално в обсега на Пламен Илиев. Позната му обстановката на Илян Илиев тук на тича, не на последно място. Познати са му и в голяма степен играчите, срещу които се изправя. Лиам Купър тук много стабилен във въздуха. Не само, че взе първата топка, ами... Илян Илиев отличен във въздуха. Аарон Исека тук е изведен от Тобиас Хайнц. Поне към момента флага е ниско долу. Шанс за ЦСКА. Топката е във вратата. Тук обаче е маркирана засада. Заради реакцията му след като видя флага. Разбира се, тук хората отговорни за системата ВАР внимателно ще разгледат позицията на последния човек в отбраната на Черно море и Аарон Исека. В случая на ВАР са Валентин Железов и Станимир Илков. Иначе показа, между другото, хладно. Нетърпеливи и привържени сте да разберат крайното решение. Засадата очевидно е потвърдена. Гол за ЦСКА няма да има. Да, и това повторение, този стоп кадър, сякаш наистина ясно показва за това, че Аарон Исека беше с малко нова в положение на засада и моментално от едната врата, от едното наказателно поле се местим към другото, там където... Това технично отиграване не се оправда. Кешеро на главата на Тибо Вион завърши този пас, след това Начо Паис доста затрудни Дани Мартин до толкова, доколкото левия крайен бранител на Черно море изобщо не успя да достигне до топката при опит на двамата испанци да комбинират помежду си. Единственият успех на ЦСКА през сезона като гост дойде с 3-0 срещу Локомотив София. Може ли червените да надградят в това отношение? Аарон Исека, отлична работа. Зимюр Бютучи сега в наказателното поле. Удар, Пламен Илиев със спасяване. Седмицата в интервю за нашата медия Лиам Купър призна, че в седмицата, в които се е готвил в Англия, преди да пристигне в България, тренирала индивидуално. Сега Исека, още една възможност за ЦСКА. Прибърза тук Аарон Исека. И не затрудни особено Пламен Илиев. Фантастично беше подаването. Супер пас към Аарон Исека. И той отново намери начин да се измъкне от бранителите на Черно море. Нещо, което не успя да направи Годуин Коелипо в течение на всички минути, в които беше в играто. Годуин Коелипо тук отново беше в много добра позиция.
За разлика обаче от момента, в който попадението му беше отменено заради засада, тук завършващи удар определено не носеше същата заплаха и същата класа. Пак обаче се връщам на паса към Аарон Исека, той определено си заслужаваше. Това визирах и през първото по време. Когато имаш подобни ситуации, тук натича срещу Черноморе, трябва да си сигурен, че ще ги реализираш, защото те няма да бъдат много. Мазир Сулал стави топката в игра. Паса е за Клаудио Кешеро. Възможно за Черноморе. Пропуск. След позицията на Бютучи. Очевидно ще заложи на директен удар. Ето го изпълнението в рамките на вратата. Право обаче в обятията на Пламен Илиев. Още едно точно изпълнение за Зумир Бютучи, което обаче не е проблем. Застрашено черно. Тим Милушев ще отклони сега възможност за Черно море. Не се стига до завършващ удар. А Тибо Вион по-скоро на посоки отиграва. Звучим и последния съдийски сигнал, който идва да маркира равенството между Черно море и ЦСКА.